Това е най-бързата и най-вкусната салата от много известен ресторант. Ето тайната. В купа добавете половин измита и нарязана маруля или спанак, 2 малки домата, нарязани на тънки ивици, една средна глава лук, нарязана на жулиени, 200 грама прясно сирене, нарязано на малки купчета. По желание, 2 консерви рибатон, отцедени от олио и една консерва царевица. Пригответе дресинга. Смесете сока от 1,5 лимона, зехтин, сол и черен пипер на вкус. Разбъркайте добре, докато всичко се комбинира. Добавете дресинга към съставките в купата и разбъркайте всичко с 2 вилици, като се уверите, че всичко е добре покрито. Това е всичко. Бърза, здравословна и вкусна салата. Какво мислите за тази рецепта? Оценете я от 0 до 10, за да ми кажете какво мислите. Оставете вашето мнение и ще се видим в следващата рецепта. Знаехте ли, че тази рецепта съществува? Ако да, кажете ми в коментарите. Моето семейство обича тази здравословна рецепта и винаги я правим у дома. Приятели, много ви благодаря, че четете до тук. Прегръдки и ще се видим в следващата рецепта.